И хора, здравейте и добре дошли в един епизод, в който днес ще трябва да кажем чао-чао на сървъра ни, защото ще трябва да се сбогуваме с него, то ще трябва да направим нов сървър и сега с вас ще трябва да го взривим целия сървър. Почнахме да правим една пика. Но сега трябва да взривим и нея. За съжаление. Да. Ох. След и това... Време е да започнем с класик доджото ми. Последен скриншот да му направя за сбогум. И... Нека да започвам. Стане TNT дълго. А, те колко... Колко ми е трудно. Няма вече работа за нинджи. А след това ще трябва да взривим другото класик дори. Което е в него. Тъжна история. Да. И... Много ме. Затова ще го щупа с ръка. И последния... Не. И последната част от тази дозу. Не, всъщност ето това е последната. И последната част от тази доджо, от това доджо си замина. Ух. Време е за хотела. Ще, поне ще го зрива това. Чакай да го зрива яко. Не така. Не така. Така. Сега запалвам. О, хора, толкова много труд за този сървър. Да. За нищо. Тиваме към магазина, дето... Накрая ще е елхата. Накрая, накрая. Гошо! Гошо, горкия гошо. А, то само се активира. О, левски доджото! Доджото. Левски доджото. Оле-ле. Хора, колко ме е жал. Тя ми постройки толкова са хубави накрая. Имаш толкова хубави епизоди. Оле-ле. Имам да взривя полицията. Ауч. О, не дожу магазина ни. О, само искам да взривя едно TNT да видим. Леле, редстоун. Оле-ле. Хора, как лаги? Това се трябва да го изчиста. Чайте. А, не да райд бронята изгоря. Моля. Добре, тук така. Оле-ле. Това епизод е труден за преглъщане. Да. Взривявам водопадите. Логото на доджото. Тоест, буквите.
Не, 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 не. А, шефското доджо, мини доджо. Защо? Имахме толкова хубава криеница тука. Бяха най-яките криеници. Конюшнята за мъжа, поне. И то Анви отиде, не знам къде. Полицейското доджо. Какво хубаво беше. А, конете още са живи. Моля. Ей, да ти здравите коне, брат. Ей, затова казваме, че от нашите коне са най-хубави. Дори при 30 ентита няма да умрат. Петириетажното доджо! Олеле! Полицията доджо вече го няма. Вече я няма. Четириетажното доджо! Толкова труд от тех, брат, толкова един час поне се трудих за това труд. И накрая, ветре, ветре, духа и духа и тенти. Ама хора, такива са времената, просто... Ми се е толкова уместно си накрай. Ключката от маники сървора. О, не, тя е най-тежката. О. Паля, гърмя, всичко да гори. Леле, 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 леле. Тълбите, които ти правеше също много време. Това го забравих. Едно и така. Гърми. Ау! Тайната ръчка. Вече не е много тайна. Какво се може повече? Ами, останаха ли други неща за гърмене? Май да, конете. Това без ли не си го довършил с гърмене. Ух, как лаги. Е, гръмнало е горе-долу. Пързолите. Пързолите. О, хора, вече няма нищо. И накрая елхата. Аз слагам по едно тинти във всяка, всеки подарък и гърми. Хора, съжалявам. През такъв тъжен епизод. Ама, трябваше и Гошо. Ма, кой светкавицата? Отиде си. Мисля, че всичко е взривено вече. О, не, остана едно. Тренинг. За полицай. Да. И едно нещо друго, дед да не се показва на клип. Ти го здриви него. Добре. Да не се
Да се махна лошата част, така че ти можеш да дойдеш. О, автоматичния басейн. Да. Кенти, оста. Кенти, учи. И вече няма автоматичен басейн. Няма нищо. Взривено е. То. Нашто прекрасно. Левски логото. Левски логото. Левски логото. Ние в момента се едно сме да се кажа. О, леле. Целия сървър. И накрая целия сървър. И отиде. О, леле. Хора. Не сърсност. И ми само неща, за които ние строяхме. Взриви ли оная гадна част? Да, взриви се. Добре. Ми... Всичко май изривихме. Да. Водопадчето, всичко беше толкова прекрасно. Ама хора... Телепортирай се до мене. Да, за... енд на този епизод. Хора, надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанката. Да оставите по един лайк. Да споделите с приятели и довиждане.